Здравейте, приятелки по хоби! Днес реших да ви направя едно видео за всички вас, които все още не са опитали да бродират с парковка. Повярвайте ми, изобщо не е трудно. Аз също допреди няколко месеца си мислих, че е страшно трудно и как става и сигурно си оплитат конците, както повечето от вас си мислят, но това изобщо не е така. Не, че не си оплитат конците си оплитат, но вие ще си ги разрежете или с една игла, или с маникюрите, които имате, ако имате. Така, значи, аз ще започна с ето този гоблен. Това е гоблена на Химера зимен закат. Нали, не знам дали се вижда добре. Много съм доволна, много бързо се шие, много приятно, просто изпитваш удоволствие от шиенето. Така и искам само да кажа, че тези, които бордират на Химера, да не стане като не с без да искам, се обърках, тъй като на двете страници, на всяка страница пише от едната страна. Ето това е номер на страницата, когато го търсите по тази схема, нали? А не това, както аз днес се обърках и взех друга схема. Затова, за да не стават такива фалове, просто взимате двете схеми и гледате винаги последните три и първите три на единият и другият леси. Ако съвпадат, значи това е схемата. Така, в случая аз ще започна от горния десен ъгъл с ето тези три триъгълничета, да ви покажа как се бродира парковка. Да ви покажа. Значи, ние ще направим тези три триъгълничета, ще оставим 3 и ще паркираме, ето където е малкото триъгълниче тук, ще паркираме тук конеца. След което отдолу ще направим пак едно кръстче, ще оставим 3 и на четвъртото пак ще паркираме. Да видите, че изобщо не е трудно. Така, искам да ви кажа, че един момент. Така. Искам да ви кажа, че аз не бродирам с много игли, тъй като аз виждам, че рускините за всеки конец си имат по една игла. Поне съм виждала 2-3 такива видео с парковки с 20 игли. Аз това нещо не мога да си го представя да бродирам с 20 игли забити отляво и отдясно. Аз бродирам винаги само с една игла, но в случая сега съм сложила 2, за да ми е по-лесно, за да ви покажа. Винаги си бродирам с една игла и бродирам на гергев, както виждате. Не мога да бродирам на стан. Искам да си бродирам с едната ръка, не мога с две ръце. Така, ето, правим си сега тук 3 кръстчета. Аз бродирам отляво надясно. Много от вас сигурно бродират точно обратното, но това си е до човек, нали? Така. Правим един момент. Правим 3 кръстчета. Сега аз бордирам много бавно, защото снимам иначе и не мога да видя на всичкото отгоре. Чакай да сложа светлина. Така. Така. Правим си 3 кръстчета. Да знаете, че отзад не се получава както отпред. В смисъл такъв, че заради тази парковка конците много се наслагват едно върху друго, но в крайна сметка аз лично бродирам за себе си. Аз не бродирам за да продавам или да правя бизнес. Така. И не ме интересува какво ще се получи отзад. Ето. Това е третото кръстче. Така. Така, и сега оставяме 3. Ето, оставяме 1, 2, 3. Оставяме 3 и на четвъртото
виждате, паркираме конеца. Тъй като аз винаги започвам от ляво надясно, оставям от тази страна конеца, но ако вие започвате кръщето от дясно наляво, ще го оставите от другата страна. Така, изкарвам иглата и оставям конеца. Така. След това отдолу взимаме си схемата и виждаме кой е следващия знак. Ето този. Както виждате, ще сложим този. Имаме 3 ботчета, които ще оставим. Ще паркираме пак конеца. Така. Оп, тук нещо е станало. Чакай да видим отзад, нещо се е объркало. Така. Така. Ето. И правим едно кръстче. Малко да се дръпна светлината насам, че не може камерата да фокусира. Така. Така, правим кръстчето. Оставяме 3. Оставяме. Броим. 1, 2, 3. И на четвъртото. Падаме 1, 2. И на четвъртото оставяме парковката. От тази страна, от която ще започнете кръстчето. Пак казвам, аз го оставям от лявата страна, тъй като започвам кръстчетата си от ляво надясно, но ако вие започвате кръстчетата си от дясно наляво, ще си оставите конеца от тази страна. Така. И както виждате, не е трудно. Това е цялата философия на парковката, но много трябва да внимавате къде паркирате, защото ако паркирате някъде другаде, ще е грешка. Затова винаги трябва да имате пред вас схемата и да гледате всеки знак къде е, да броите и така нататък. Това е, приятели. Извинявам се за качеството на видеото, не е толкова добро, но тъй като ми се развали другата камера, се опитах да направя видеото от телефона, но обещавам, че следващия път видеото ще е с много по-добро качество и ще ви обясня много по-добре. Надявам се да съм ви била полезна.